Ej, gospođo, патката кава. За село Антифриз колко автобуса отиват. За не бе кървелите, няма ли да отидем? Джони, Хасан ти краде тока! What the fuck? Ой, тук! Браво! Ето. Ще съм се еротичен. Някой да му намажи гърба. Между другото, кога ще я фащате ли? Сега кога трябва да си пълни? Екшън казах, няма бъде. Ще го да хвали. Още не. Не го стигнем. Не мога да го стигнем. Където? Ние го гонихме, ама... Няма да го гоня, той ще знае работата. Слизай. Не, много си бавен. Дай па. Baba